Много добра песничка. Up, did you get it? You can read the law. И въртич. Алейна. Как? Алейна. Как? Алейна. Кой те кръствате? Ебал се. 58, видял къде е. И ми спусна, мантро! Майка ти ще Е, тая е нашата. Добре, ще имам мека главата. Остава запад. Добре съм! Колеги, стървахте ме! Значи това дървото, където ми се появява пред очите. Кой ги накара да слова това дърво тука? Румен, богове Пак ти гледа само кръвто, ти зъби фършат. Направо давай жадна ако не. Ана, пиленци! Кът. Имате ли нужда от храна, вода? Наркотици, норофен. Нямам съвсем добре. А хреба да нямате, имаме страшен норофен. Бягате като Рамбо. Попеле, знаеш какво? Ей. Яш ми газа копана, Здравейте, колеги и колежки. Как е? По-добре ли се стане? Много добре, да, мерси. Да ти виси. По 3. Фани ми го разтърси. Стата ти ме, които смърди. По-голям от моя не търси. Айде, натапи майди, че може да три адреса. Мамка ми. О, любов мой, къде си? Здрасти, педера. Така, колега. Колега, да не се обиждаме, аз ти говоря на любов моя ти ми... Добре, бе. Уе, си ба майката, разбра. Оф. Може. Уоу! Какво това, бе? Отдавай къде е това, човек? Да не О, как съм жив, бе? Искате ли вие да научите нещо ново? Да, Анимаха си, Джони Блейк е йо, Джон Американ е йо. Лайо. ама ако те най-шо те кереш, беш ми кересте. Не разбирам какво ми говориш. Лягам. Какво беше това, бе? Цецко, моето момче, внимавай, защото има камера там и май какво правиш. Добре. Вие нали разбирате от правата и така нататък. Сега ако ви спре полиция и тръгне ви съди за този автобус, как ще се справите с това? Първо ще го пребия, после ще го осъда. Мале, ти си моя спирит анимал, бе, аз така бих направила. Боже, това е най-ужасното нещо, което съм чувал в живота си. И днес ще ви разведем из районното управление. Това са колегите. Това е конферентната зала. Тук имаме среща. Тук е информацията. А това е Митко. Митко, кажи здравей. Как не? Всички да спамят Митко. Митко. Хаштаг Митко. Здравей, Макензи. Бай са от тук, бе. Не бягай. Това е в лобито. А това е Пресиян. Благодаря, че гледахте. Чао. Остава. Колеги, не мога да закараме до болница, моля. Ама умирай, бе! Добре. Ора, виж къде падна колегата. Има ли 20? Ето го. Къде е, бе? Абе, Къде е колегата? Не го виждам. сега ще гръмни мини. Ало, шефът за сървърта ли? Лос Хроникъл съдето. Да дигнеш малко 125 човека да мога да влиза, защото пише 100, а ние сме 98 от 100. Приоритет имам, да. Да, мерси. Ще го дигнем ли? Ана, агни искаш. Какво агни или месец, бате? То май месец изминаха по Георгиел ден, не? Ана, морско агни, калкан. Добре. Ади, идвам, ади. Иди прекоста. Иди аз да направя. Връщаме таксито, че имаме да ме увлечеш. Да.
Да, добре. Иди. О, не. Леле, майко, Убих мила човек. майчица. Ана, изчезва от тук! Огаждам си! Затваря очите, малък! Пак ще да давам, ама нямам. А, можеш да даваш къткочи? Или къткотка? Мога само да... Ана, матко, не дай така също мене! Направо, сърцето ми ще заиграе с малко. Не дай така, човече. Тук е едно скок. Бати скока. Феноменален скок. Бати. Уникално приземяване. Айде. Какво идва, бе? Все още може да се върнете на обратно. Айде. Добре. Айде. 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 Ба, какво направих, бе? Ти ме ба майката, бе. Тук мога да се фърлиш, бе, лака, бе. Ще трябва и да снимам. Мога. Она, активно! То не е точно да пържеш с каризите, ами ги потапяш в маслена баня. Знаеш какво е маслена баня? Тук къде е банята? Но се и задушават едновременно. Как ги задушавам? С възглавим се ли? Скачам върху тях. Гледайте чат. Знае го! Оп! Една потопена! Ще си имаме кукичка, ще си имаме кукичка, да. Ще си имаме кукичка, да адресаме, айде да адресаме. Мак Папазов 2. Дай ба дупките ти, дай ба си дупките, ей! Паля ви сега по една свещ. Ей, сега ви паля по една свещ. Леле! Съчекай 500 звелут! Карай, пали, Here come the money, come the true dominator. Marvel motor, Miller on the sound generator. They bring the fire on the true instigator. Hey, man, go send you to meet your creator. Here come the money, come the true dominator. Marvel motor, Miller on the sound generator. They bring the fire on the true instigator. Hey, man, go send you. Оставам та, сам искам да играя. Защото е затворено, то съм работи. Що? Няма, как ще? Утре ще учим. Добре, няма. Да, утре. Кой затвори ще ти звънна към...